мазилката и как не е мазан и не е боядисван, откакто е направен поне преди 50 години. Ще минем и покрай нея да я видите. Това е останалото, което работи. То добре, че и това работи. Защото и това вече спели да работи. На зелено, на бледо зелено, тухлите са вносни вече. Не е нужно да са български, да са правени с български фабрики, българи. 45 години стигаха, сега 35, вече 36-та не стигат. Виждаме, че може още. Разбито е всичко, метнати са камъни по стъклата и са оправени нещата. Това е училището и до него е детската градина. Отсреща има църква, чиято камбанария също е в период на полуразпад. Наблюдавате ли сега едно от българските села, което е в състояние след бананов взрив, което му е интересно. Няма да казваме кое е, то не е само едно такова. Това е състояние след бананов взрив, така ще го покажа аз. И след усилени викове 45 години стигат и времето е наше. Така мога да го видите. Това е вече евроатлантическо село. Къщите и улиците са останали от диктатора още, но вече диктатора го няма и цялата обстановка е евроатлантическа. Като от клуба на богатите. Ще мина така 10 на минути и вие ще може да го видите с очи, господине. Това не било много голямо и богато село. Тук е имало голям техникум, ще го видите и него. По керамика, заедно с общежитието, заедно с столовата, с всичките необходими физкултурни салони, всички други там какво трябва. Имало е и фабрика керамична за керамиди и тухли. Вече нищо от това не работи. Но за сметка на това сега тук ще видите магазина къде е. Виждате кофите за боклук, как се почиства около тях, как е улиците, как са. Сега ще видите тук селския магазин отляво е там, където отива този човек с велосипеда. И там да е целогодишно и постоянно има пресни банани, което е достатъчно. Всички са много щастливи, доволни и спокойни. Няма никакъв бананов глад и бананова абстиненция. То трафопост тук, нали го виждате как е опърпан и как му пада мазилката и как не е мазан и не е боядисван, откакто е направен поне преди 50 години. Той също е от диктатора. Тук тока идва от диктатора. Прокарани са далекопроводи, кабели, подстанции и този трафопост е от диктатора без никаква поддръжка. Само се е сменил поредния собственик, концесионер. Това горе там са керамични изолатори, кафявите, високоволтови, които са произведени в България тогава, в завода в Николаево, който не работи. Има щъркели тук, които разкрасяват. И така изглеждат къщите в клуба на богатите, така живеят хората. Ето ги тук, такава е инфраструктурата, улиците. Ток има, все още се поддържа, прокарана е тогава при фалиралата държава, заедно с асфалта е било направено, сега не могат да го преасфалтират. Поне ток има още, тротуарите са се предали. Виждате тук тия улици са като след взрив. Все едно е имало бомбардировка и още не са разчистени, не са отстранени последиците. Само че това е бананова бомбардировка, демократична. Не е военна бомбардировка. А нас военна бомбардировка не ни трябва. Тая ни е достатъчна. Чакай сега да видя. Тук има и пътен знак, който е шок за очевидците. Чакайте сега, е там в края на тая улица. Много една котка има. Тя тук е измъчена, горката, съвсем слаба котка. Има остатъци от някакъв тротуар и някой тук се е опитал да почисти, само че това е трудно. Къщите се разпадат, оградите, има доста къщи, които може би не са обитаеми. Пътят е ужасен, нали? Го виждаме. И там отсреща това са комините на фабриката за керамика, която не работи. Сега вече и тухлите са вносни. За тия всичките строежи, които ги наблюдаваме по цяла
София най-вече, а и в по-големите градове, на зелено, на бледо зелено, тухлите са вносни вече. Не е нужно да са български, да са правени в български фабрики, българи, да работят в тях и да си изкарват заплатата. Те вече всички са олигарси. В клуба на богатите, теглите си бърз кредит и не ви трябва никаква фабрика. Кой е луд да ходи в фабрика да работи? Сега. Да, това са двата комина. Единия се е поизкривил вече. Може и да тръгне да пада по някое време. Улиците са само от кръпки. Тук е затворено, нещо се ремонтира там. То мост и не знам какво се случва по-нататъка, обаче не може да се мине. Или ако може да се мине, то... ще да не се объркаме. То пътя е силно разбит също. Ние ще завиме тук надясно и ще ги изненадаме. Тук е хубаво, че нещо се прави, но дано да се направи някога. Тук пак май е задънан, вярно? Тук да не се окаже, че е задънано положение. Видиме. Не е задънено, а е някакъв черен път. Сега ще видим докъде ще стигне. Исках да стигнем до фабриката, ама не можах да оцеля. Не знам точно кое къде е. Тук виждаме, че някакви хора гледат, има от оранжерия. Оранжерии няколко броя, което е добре. Това означава домати има, което е добре. Значи има живот някакъв. Тук са белени кабели отсам. Това са обелки от проводници. Може би някъде са дадени за вторични суровини. Повечето къщи са двуетажни. От голямото нямане, от голямата немотия. Знаете, че по селата повечето къщи са двуетажни с по 1 декар минимум. Тук са дворовете до 2 декара. Може да има някои с повече. Хората са гледали градини, пълни дворове с животни, с стока, с домати, с чушки, краставици, всичко. От магазина по селата хората купуваха единствено, виждаш тук животните как роват, кофите преливат всичките и тук животните роват, за да си намерят нещо да се хранат. Има 2 котки, които роват. Ужасен буклучарник, кофите не знам кога ги изхвърлят. На времето по селата, които живееха хора, единственото, което купуваха от магазина, беше сол, хляб, най-вече нещо, ако им потрябвало рис. Такива неща, че имаха абсолютно всичко. Мляко, сирене, месо, имаха консерви, пълни изби, вино, ракии, от двора кокошки, колкото искате, яйца, пуйки гледаха някои, гъски, някои има река, прасета. Сега вече не е демократично, сега се внася, знаете какво. Внася се най-вече, чакайте да видим сега тук. Внася се най-вече замразено европейско олигархическо месо. 20-30 годишно държано някъде или пък не замразено, гледано с някакви ГМО фуражи и какви ли не чудеса. Говориме за яйца от свободни кокошки, които обикалят по двора, кълват, жълтъка като го щупите, почвате да плачете от яйцето направо и така нататък. Ето тук този буреняк отляво, ето това тук е техникума по керамика. Той е така обрасъл, че не мога да влезете. Всичко е изпоскано. Със сигурност са откраднати всички инсталации, тръби, води, жици. Каквото е могло да се изпоска е изпоскано и много отдавна няма нито ученици, нито занятия, нито каквото, нито никога ще има отново. Каквото имало.
Сега ще го обиколим и от другата му страна, откъдето е малко по-необрасъл. Е тук. Виждаме, че особено няма и хора по улицата. То е и топло в момента. Над 35 градуса показва термометъра. Жега е. И така изглежда едно евроатлантическо, евроценностно село от клуба на богатите вече в 21 век. Не виждате? Олигархическо просто. Тапа улица е затворена и от двете страни. Това как са го измислили? Или този знак нещо не е като хора. Трябва да минем от там. Но ще видим още малко. Има една асфалтирана улица, ще минем и през нея, може би една и половина, която е около общината, там около площада. И за щастие все още има училище, което работи и може би детска градина. И детска градина има. Ще минем и покрай нея да я видите. Това е останалото, което работи. То добре, че и това работи. Защото и това вече спрели да работи. Селото отива вече към съвсем зле. Другото, което е хубаво е, че тук минава влак. Има редовен по 5 пъти минава влак на ден. Има спирка. То е било гара, сега вече е спирка. Повечето хора са с кули, но все пак не във всички села има влак, който минава. И то по 5 пъти на ден. Селото се намира в централна България, не е някъде забито, не е в северо-запада, за да минава 5 пъти влак на ден. Означава, че е някъде на кръстопът това село. Може би някои хора ще го познаят, или може да го сбъркат с някое друго, те си приличат селата. Казвам ви, тук двор по-малък от 1 декар няма. И този двор е бил пълен с животни, с всичко, което хората са си отглеждали домашно и чисто. Ето тук и от тая страна има такъв знак, и от оная страна има такъв знак. Това е някаква измислица. Ето това е една класна стая, или тук е входа. Той едвам се вижда, така е обрасло. Виждате ли тук отдясно? Ето тук. Огромна сграда, техникум, след това има огромен физкултурен салон, има общежитие и има и столова. Това продължава нататък. Горе покрива му се е разпаднал. Не знам колко се вижда. Тук е било пълно с ученици, които са учили и са си освоявали професия, с която да се хранат и да живеят. Сега знаеме, че... Какво знаеме? Знаеме, че нищо не знаеме, обаче виждаме, че не могат да се намерят хора за каквато и да е работа. Даже и за сервитьори, а и за метачи. Вече и за метачи никой няма. Внасяме от разни други републики. От Киргизстан, от Индия, от Непал. Тук някой е взел и си ремонтира. Да, тук някой е взел, купил явно и си ремонтира. Браво, дано да има повече такива хора да се оживат селата, ама те просто как ще ги оживат, не знам, може би в някой момент ще го асфалтират това. Ама кога и как, ние не можем да отгатнем. Сервитьорите, и за сервитьори няма, а те никой не иска и да им плаща. Това е самата истина. Тия, които са по морето, сега нали е летен сезон, по морето, които всичките се оплакват, че нямат персонал, ами те сами първо изгониха персонала, а след това вече почти успяха да изгонят и клиентите. Виждате, че по българското море нещата са много специфични. Това може би е сокол или орел или щъркел беше. Не можах да видя летеш тук. Виждате, че по българското море вече нещата достигнаха нива, които са като за комедиен филм. Ето тая е единствената нормална и асфалтирана улица в селото и тя води към площада и към общината. Ето. Така, виждате ли как изглежда вече по съвсем друг начин. Другото, което прави впечатление, не знам доколко го виждате и го видяхте, е, че навсякъде по улиците са разхвърлени бутилки от 2 литра бира. Тук се пие явно доста бира се поглъща и се фърля по улиците. Това е училището и до него е детската градина. Отсреща има църква, чиято камбанария също е в период на полуразпад. Виждаме явно, че камбанарията е зле, отдолу е по-добре. Виждаме, че
макар че, нали, по времето на диктаторите религията не можело да се ходи на църква, виждаме, че църквите са оцелели, включително и тая. Сега да видим дали ще оцелее вече през демокрацията или ще и падне към банарията. Това е площада тук. Отдясно е бил Хоремага, е това. Хотел, ресторант и магазин, или е било смесен магазин, също му викаха. Отдолу е ресторант, е било със сигурност. След това разбито е всичко. Метнати са камъни по стъклата и са оправени нещата. Дърветата са фабрики за кислород. Такава табелка има. Тук забита. И интересното е, че тая табелка още не е открадната, а е от старите емайлирани табелки. Дърветата са фабрики за кислород. Това е много важно и е много добре написано и казано, защото са всичките тия, които са много екологични, никой не отива да засади едно дърво някъде. Напротив, секат ги и същевременно се чудат какви рестрикции да въведат, при положение, че единственият начин да има по-чист въздух, сигурен начин, е да се съдат дървета. Обаче те вместо да се съдат, се секат с огромни количества тия, които вече са засадени. Тук улицата тая вече е направо силно взривена. Сега се ориентираме към изхода на селото, стига да го намеря. То предполагам, че ще го намеря. И това е, друго не мога да видим. Фабриката няма видяхме, ама тя е в състоянието, в което е и училището. Това е положението, което мога да видите с очи. Което не мога да видите, ще го видите. Има и села, които са в по-добро състояние, но за съжаление има и такива, които са като след такъв взрив. 45 години стигаха, сега 35, вече 36-та не стигат. Виждаме, че може още. Докато се стигне до състоянието на Пурко и Бирника, което е било, може още малко. Има Мегдан. Една асфалтирана улица, което пак е нещо, поне за мостра. Тук е направо взрив. Е, така ще увелича малко, да се вижда по-добре банановия взрив. Това е най-главната улица, която минава през цялото село. Виждате, тя е в топ състояние. Отстрани има кенчета и бутилки от бира. И хубавото е, че има щъркени горе, които разкрасяват пейзажа. Е, там. Тук в дясно е магазина, където има пресни банани, и около него навсякъде цялата градинка, която на времето със сигурност е била много хубава, е осеяна с чашки, кутийки, кенчета от хел, от бира, от пирийско, от всякакви други, и това е. Тук има автобусна спирка, може би. Това вижте какво е тук. Има някакви пейки, отсам има спирка, но то направо е, няма да се чуи човек откъде да мине. Ето е бутилката от бира там. Така, това е. И тук е края на селото. В края на селото, сега ще минеме, имало е и ТКЗС. Дано да прегрее камерата до там, че много загря вече. Защото тук толкова бавно се кара, с 5 км 10 в час не може да се развие. Имало е огромно ТКЗС, което са гледани животни и са работили и хора, и отделно са гледани и земите. Сяти са с земеделски култури. По времето на диктаторите една реколта, годишната реколта е стигала за да се изхранва България 3 години. И сме хранили доста голяма част и от Европа, а и от СССР. В СССР още казват на червените чушки български перец. Смятайте откъде са го чули, а иначе на флекса, който е Оглошлайф,
машина се казва българка. Защото в България се произвеждаха огромно количество флексове, глощайфи, които се изнасяха. Сега вече, като отидете да си купите флекс, бормашина или каквото и да е, виждате, че не се изнасят, а се внасят тия машини. Ние дори не можем да задоволиме с нищо собствения си пазар. Сега сме олигарси и си внасяме всичко, което ни трябва. Това вдясно е ТКЗС-то, само че няма го видите от тук. Макар че ако завия е така, леко ще го видите. Само че ще ви стане много интересно, че вместо в по-голямата му част, вместо животни има перална и втора употреба. Виждате ли там? Или това са вторични суровини, едно от двете. Така че толкова за този взрив. На който му харесва, харесва. На който не му харесва, пак е същото положение. Чао и до следващия път.